Понеже сме дядовата ръкавичка, саламандъра решил да дойде на гости вътре в къщата. А сега ще излиза навън на дъжда, защото другото му име е дъждовник. Ето, поема пракчето. Давай, давай, давай. Интересни създания са саламандрите. Ето в тази окраска, която имат, са много красиви, но не трябва да се пипат. Жълтите петна са опасни, защото те излъчват токсини, които при допир може да повишат кръвното налягане на човек, може да предизвикат сърцебиене, така че само се наблюдават саламандрите или с някаква пръчка се изтикват навънка, на дъжда. Те обичат дъжда. И така в момента замря, защото усеща, че нещо се случва. Айде, скъпи саламандър, отивай на дъжда.